Това е моята версия на пиле "Омъжи се за мен". Приготвям го в духа на месеца на любовта, а и не съм правила тази рецепта. Използвам случая да тествам Нострошеф. Историята на рецептата започва през 2010 година в Америка, където редакторите на списание Диш предизвикват интерес с своите отзиви относно рецептата. Казват, че наистина е толкова сочно и вкусно това ястие, че може да получите и предложение за брак. Потвърждавам, след като вкъщи беше опитано, имам повторно предложение за брак. Приятели, точните пропорции ще намерите в описанието на видеото. Там има и повече информация за сета съдове за готвене Нострошеф. Имам 20% отстъпка за тях с моят промо код. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. В ястието се слага спанак, но аз реших да го поднеса с италианска салата и определено ми харесва повече.